Доходите през тази година да нараснат поне с процента на инфлацията, през 2023 също да се увеличат. Затова настояват синдикатите в пакет от мерки, които адресират до властта. За до година се настоява и за ръст на минималната заплата, която да стане 850 лева, 12,5% да е увеличението на всички заплати в частния и в държавния сектор, като за администрациите на терен да е поне 15%. КНСБ и Подкрепа искат първо среща с президента Румен Радев и след това с депутатите в новия парламент. Готвят и протести още от Мария Ванкова. Тянка Иванова работи в заведение за бързо хранене от 2 години. През това време заплатата й се е вдигнала няколко пъти. Последно преди месеци. Заплатата ни е увеличена с 60 лева. Плюс бонуса, който получаваме от шефа, 50% намаление на храната за вкъщи. Но въпреки увеличението, няма как да ти е всичко достатъчно. И в частния, и в държавния сектор да вдигнат заплатите поне с инфлацията. От януари до септември тя е 14%, а до година с още между 12 и 15 на 100. Да се въведе и необлагаем минимум, искат от КНСБ и Подкрепа. Трябва да продължим 23-та година, да компенсираме доходи, така че хората да могат да видят как ще свържат двата края. Парламента непременно трябва да създаде бюджет. Дали ще го направи друг въпрос, защото ще бъде ужас за държавата, ако ще трябва да работим след нова година с една 12 бюджета за тая година. Работодателите обаче се позовават на прогнозите на Народната банка за рязко забавяне на икономическия растеж на страната до година и на различни институции за инфлацията, която през 2023 се очаква да е между 4 и 6%. Тоест следващата година бизнеса нито има средства за по-високи заплати, нито инфлацията ще бъде висока. Нормалното за сегашните цени, за сегашната инфлация е под 2000 лева да няма човек, който да работи, но няма как да издържим на тези 2000. Синдикатите искат още да се отложи преминаването на домакинствата към свободния пазар за енергия и най-накрая да определим кои са енергийно бедните българи, които да получат финансова подкрепа преди освобождаването на цените. За BTV новините, Мария Ванкова.